Здравейте, ние сме Never Pray и вие гледате Party Trip Bros. Добре, с кое поколение музиканти и фенове на метал музиката винаги ви е било трудно да се разберете? С по-старите. Да, са много предубедени. Според мен. За много от нещата, които се случват в момента, са доста предубедени и някакси нещата се стоят на едно място там. според мен, аз днеска дори спорих с една моя колежка. Примерно от тия старите хеви метал бади, на мен това не ми е хеви метал, не ми е по-скоро някакъв хард рок. И те такива си мислят, че едва ли не правят най-респектиращата музика и не приемат другите стилове, нали, не ги признават толкова, приемат ги като едва ли не, нали, някакъв гарбич, някакъв буклук. И това лично мене много ме е дразнило, съответно едно такова отношение може да накара човек наистина и да няма интерес към самия стил, въпреки че, нали, музиката може да звучи добре, но като отношението е такова, трудно някой път ми е трудно да се изкепя. Имало ли е някоя от тези групи, която на вас ви е харесвала някога във времето от по-старите? Да. Аз имам все още, които ми харесват. Аз все още харесвам някои тия бани, примерно харесвам един албум на Iron Maiden, този албума Brave New World. Аз пък ги хейтите, нищо не ми харесва. Харесвам, когато бях малък и баща ми си беше забравил диска на Металика вкъщи. Диска Kill Em All албума. Да. Аз бях много малък, но така слушах AC/DC също. Ако това би могло да се спадне към. Та пропаст между поколенията, между другото, тя не е нещо ново. Нали, общо взето абсолютно винаги е съществува и всяко поколение, което идва, нали, всяко си носи своя дух и очаква, нали, другите да го разберат. В същото време поколението, което си отива силно казано, защото ние не си отиваме, нали, не си отиваме. Нали, поколението, което под някаква форма, нали, пък предава, нали, за да се казва един вид нататък щафетата, в същото време, нали, се чувства неудобно от цялата работа, защото не разбира новите неща, които идват и това според вас има ли управи или това винаги ще остане така като фактор? Няма проблем дали го разбираш или не, по-скоро трябва да има някакво уважение към усилията на всяка... Да. Аз лично може би се чувствам така към някои от новите стилове, жанрове, които се появяват и ми е трудно да ги разбирам. Мисля, че с времето, тъй като съм голям меломан и постоянно откривам нови стилове, кефът ме нови неща, но има някои неща, които не мога да ги приема просто и ми е трудно и някой път се опитвам да вляза в главата на този артист и да кажа, добре, в смисъл, как усещаш неща, какво те кара да правиш това и още повече това, което ме озадачава е как толкова много хора харесват нещо, което на мен примерно ми изглежда, нали, някак си не ме хваща, но може би след това осъзнавам, че пък така съм може би по-старото поколение към нас и явно може би това ще се остане за винаги така. Аз винаги ми е било много забавно да го наблюдавам целият този процес малко встрани, но въпреки че и на мен ми се случва да съм част от цялото нещо. Добре, говорейки за много хора на вас, искало ли ви се като банда от екстремния underground, защото ние overground не знам дали имаме тук, нали, в екстремната музика, искало ли ви се да достигнете до по-широка публика? Някога не би ли е отеснявала София или местата, на които свирите като цяло? Разбира се, смисъл, дори за тая музика, колкото повече хора, толкова по-яка атмосфера, толкова по-яко изживяване и толкова по-силна мотивация за артиста да продължава да прави това, което прави и да надгражда себе си и да прави музика, която е с която могат да се свържат повече хора. Това според мен е едно най-яките неща, които можеш да направиш, е да направиш музика, която другите хора ще усетят, нали, ако не е по същия, то по подобен начин и предал си нещо от себе си, според мен подобрил си живота им по някакъв начин. Какъв път е според вас това да стане? Мисля да се привлечат повече хора към екстремния underground. Някой замисляли ли сте се? Да, много пъти сме се замислили и интересното е, че аз съм забелязал следното. Всяка известна екстремна банда, в смисъл хората, които го гледат това в момента, ще се сетят за няколко екстремни известни банди. Да се замислят известни, повтарям, че всъщност всяка една от тях звучи по доста интересен начин.
Звучи по много, в смисъл, пак може би си приличат по нещо, но всяка има нещо уникално в нея си. И това уникално нещо кара тази банда всъщност да изпъкне пред другите, да е по-интересна, да е по-харесвана и съответно да е по-популярна. Има нещо малка ниша, каквато и да е. Една частичка от нещо, което ги прави специални. Да, абсолютно. В един жанр, примерно като дедкора, да кажем, някои хора казват, нали, всички дедкор банди, нали, звучат по подобен начин, които не слушат естествено тази музика. Обаче ние като също фенове на този стил, всички известни банди от дедкора или от битнал, нали, както и да е. Нали, като пуснеш една банда, веднага има нещо, което да различиш от другата. Обаче, слушайки underground банди, много голяма част от тях се опитват да звучат като по-известни. Според мен също е много важно, може би в каква среда си, и тук идва мястото за хората, които ти показват нова музика, тъй като това е някаква степен на еволюция. Тази по-екстремна музика изисква време и може би и опити, за да ти хареса, да ти допадне, да почнеш да се кефиш, съответно да ходиш повече на такива шоута. И лично за мен, аз съм имал няколко превратности такива. Едната, той ми помогна, когато за пръв път почнем да свирим заедно, почна да ми показва по-екстремни. Аз тогава също мисля, че слушах екстремна музика, но той ме допълни с още по-екстремни неща, почнах да се кефа на такива брутали. Екстесивни. Да. И съответно това за мен също е фактор да се заобграден от хора, които да ти покажат тия жанрове, защото ти не може примерно от някаква металкор банда, примерно от Parkway Drive и изведнъж да дойдеш да слушаш примерно Chelsea Green. Нещо е такова, малко по-труден е прехода. Трябва да има някой, който да ти предаде тази енергия, този вайб. Кой е най-трудният аспект от съществуването на една група, за който хората не си дават сметка? Колко много се влага в съществуването и от членовете и колко малко е възвръщаемостта материалистично. Това е нещо, което много хора не си дават сметка, може би банди, които те самите гледат на живо, че една банда, за да иде да свири в друг град, в друга държава, тя е вложила супер много. И това, което ще получва за замяна, най-голямата награда, предполагам за всички банди, както и за нас, е реакцията на публиката, как ще ни харесат, нали, радостта, всичко това. Това е единствената реална възвръщаемост, всичко друго е много силен труд. Има ли момента, че хората всъщност забравят, че една група са 4, 5, 6 човека, които реално им трябва страшно много време, за да успеят да кликат на най-съща чистота? Абсолютно да. В смисъл, сработването е нещо много важно. Ако една банда не се сработи и не бъде на една вълна, тя никога няма да прогресира. Защото винаги, ако бандата не е на една вълна, ако хората в нея не са на една вълна, някой ще дърпа бандата надолу. Със сигурност. Това е 100%, според мен, естествено. По този повод, според вас, трябва ли да има демокрация на банда? Ами, трябва да има до някаква степен, но трябва да има и някакви не точно ограничения, ами по-скоро някаква дисциплина. И всеки да се знае, че ако не направи това, което се очаква от него, просто нали, и другите губят от това. Нали, най-малкото, ако не иска той да го направи за себе си, ще подведе и останалите. Нали, да не е като китайската демокрация. Кои аспекти от имиджа и саунда на групите, които харесвате, са повлияли най-много върху вашето развитие? Аз лично много често свързвам звука с картината, т.е. ако мога да видя визуално нещо представено заедно с музиката, нали, имидж, нали, клип, живо изпълнение, такива неща, това много повече ме кара да усетя цялостното, нали, цялостното представяне, целият продукт. И съответно много често първо съм забелязал край мои приятели, които не слушат такава музика, когато им покажа нещо, което визуално е много добре и просто съчетава с музиката, те някак си почва да им харесва музиката. Защо трибют бандите пораждат
толкова много полемики в музикантския свят? Трибют бандите, аз съм малко 50-50, т.е. харесва ми, обаче има една част от това да си предимно музикант, който прави трибюти, което не ми допада. И то е... Ще започна с всъщност защо ме кефи, защото да кажем тук в България има доста трибют банди, като например в които ден се е свирил, които също правят трибюти на групи, които ние тук не можем да видим, като например Linkin Park имаше Linkin Park трибют той, което е жестоко, защото хората могат да отидат там да пеят заедно с трибют бандата. Трибют банда се старае всичко да е много, много добре на ниво и наистина става страхотен концерт и това е една готина възможност да го изживееш на живо, защото няма как... До Linkin Park няма да се докоснем просто, да. Да, например. И всъщност това, което съм може би като против е, че е много важно като музикант, без значение в какъв стил свириш, каква банда, какъв инструмент, трябва да създаваш собствена музика. Задължително. Това е много важно, защото аз пак казвам, знам, има музиканти, които свират само по трибюти. Само някакви трибют банди. Много е ценно всъщност да видиш какво може да създадеш самия, може да имаш някакъв скрит потенциал, нещо да стане. И затова предпочитам, когато един човек всъщност създава собствена музика, отколкото по-голямата част от времето да копира чужда. Нали, пак, много хейт. Ти като потърпеш на такъв тип критики, какво би казал? Те не достигат толкова дълбоко в мен, тъй като... Отбира ги! За мен е главната идея, че това всичкото е просто за да се забавляваме, не за да се фукаме че притежаваме нещо или че искаме да доминираме над някой или нещо такова. Това е просто, защото сме фенове на групата и нещо друго, сега колкото и на други да ни им хареса, идват доста хора на тези мероприятия и просто се създава една много готина атмосфера и според мен деца вика за едното изпълнение си заслужава напълно да изживееш, така ти не се представяш с тая музика, не стоиш зад нея, смисъл тя не е твоя, не си я създал ти, не парадираш с нея, не се хвалиш с нея. Всичко е в границите на разумното, просто се забавя, ти си с публиката сте едно реално погледнато, както се случи на този Linkin Park. Беше точно така, всичко беше споделено, никой не беше повече от останалите. Какво отговаряте, когато хора, които тотално не разбират от тежка музика, ви попитате, момчета, вие какво свирите? Това ми се случва всеки божи ден. И на мене, страдам от същия факт. И съм спрял да дам такива обяснения, просто им казвам някаква форма на death metal, защото си мисля, че повечето хора знаят, чували са за death metal. Да, аз казвам, че свирим death metal. И те, когато ми кажат, какво по-точно, и аз им казвам и beat down, slam, brutal, такива. И всички ги да. Просто такива. Каква музика никога не бихме предположили, че харесвате и слушате вкъщи? Аз много харесвам R&B. Но това... Постоянно. Да, флова. Да, примерно харесвам The Weeknd, харесвам R. Kelly. Примерно тия старите 2000-нарските R&B, където са... По-мазните. Да, супер мазните. Да, примерно. И от тия по-новите по-алтернативното, как The Weeknd тия малко по-където са малко по-мрачни. Не знам дали точно това е кеф, защото са малко по-мрачни. Готово, примерно аз това много харесвам. Знам, че отговора ми най-вероятно ще разочарова Кори Тейлър, но аз съм голям фен, харесвам всичките му банди, но за него нещастие аз слушам доста поп музика и то примерно от старите от тип Бритни Спирс, Мадона, Кристина Агилера, Лейди Гага. Тя не е толкова от старите, но харесвам доста поп музика.
И примерно съответно с това върви поп-пънк банди, малко типа на Паника, да Disco, Fall Out Boy и разни такива. Това са ми на мен така като guilty pleasure. Но иначе аз може би повече от метал слушам електронен хардкор и хардстайл, както повечето ми приятели знаят и черпя доста вдъхновение точно от тези стилове, защото атмосферата там според мен е несравнима и се пробвам до някаква степен, колкото мога да я предам в това, което правя. Всеки греши. Каква е вашата най-голяма грешка като банда? Не мисля, че сме имали някакви така грешки, за които може да се сетим. Поне аз не се сещам, не. но имало неща, които може да направим по-добре. Може би това е. Неща, които може да направим по-бързо, повече средства да вложим, всякакви средства, време, каквото и да е. Аз съм доста критичен към себе си, преценям всяка една ситуация и лично понякога не харесвам, че може би някой път мога да издействам по-импулсивно за неща, които не са чак от такова голямо значение, да им предам по-голяма важност отколкото е, но пък от друга страна се надявам, нали, като постъпвам така дори несъзнателно понякога, нали, останалите така да пробват да обръщат повече внимание на някакви детайли и нали, за да може да имаме един по-така усъвършенстван продукт. Но лично понякога, може би, аз съм постъпвал по-така, не съм им обяснявал по-разбираемо това, което искам, на което държам и едва ли не съм пробвал да го наложа и това мисля, че в последно време доста добре съм се справил с него, така че надявам се за напред да няма повече такива. Личностно, да, аз също мога да кажа такова нещо, че имало е грешно отношение просто в моя страна, но това са неща, които се радвам, че са случили, защото сме се научили всъщност Защо не трябва така и какво не трябва да правиш? Защо не трябва така, какво трябва да е отношението и така. И това ни помага да израстваме като банда, всички тия неща. Някои хора биха казали, че най-голямата ни грешка като банда е, че нямаме басист, но всъщност това е най-голямата победа. Отърваме се от ненужните неща. Дразнили ли сте се от факта, че някой може да ви асоциира с други банди от вашето поколение? Да. Аз не искам да бъда асоцииран с друга банда. Ако моята банда бъде асоциирана с друга, значи не сме се постарали достатъчно да звучим по уникален начин, което е лошо. Да, на мен не ми се е случило, не знам много какво усещам, не съм чувал, но примерно случвало се ето, примерно този риф, тая идея, този отрязък от песента звучи като какво си, но чак такова сравнение не е имало, но аз лично не се тригервам особено от подобен коментар. Мисля, такъв уверен съм в това, което сме изнесли и според мен не би имало конкуренция, било то и като запис, и като на живо изпълнение. Не би го сравнил с друг.